Ти ти ще си да сега забори, бич. Ако затопли и ако почне да дува, сега мисля стабилно, не е страшно. Я колко ще го видя. Командира, добро утро. Добро, доста. Ова проба правите се, а? Така? Да не дай Боже, да. Проба, но одлично. Добро. Но одлично. Айде. Чекай се внатре си. Ah, tem. Epa, e amanhã eu vou fazer isso aqui, ó.